Тестваме Full Metal, добавката на Бардал, която до сега не сме тествали, а една от добрите. Целта на теста е, понеже много хора питат авеното дали добре се свързва с добавките на Бардал, понеже има доста хора, които ме питат, реших да направя тест и да ви покажа същевременно и добавката и маслото как работят заедно. Разбира се, получих добър резултат, но останете до края на видеото да видите за какво става въпрос и разбира се, не забравяйте да ни последвате за още тестове. Сложих 20 мл от маслото и започвам да използвам фитнес тежести от по 1 кг, а контролата винаги ни показва 5 кг на авено. Авено се справя доста добре по принцип, може да се използва и без добавка. Видеото изцяло е за хората, които обичат да слагат добавки и питат дали маслото авено се свързва добре с добавките на Бардал. Слагам 10% от добавката или 2 мл и ги поставям в машината. Нека видим какво ще се случи. А всеки, който иска добавки и масла, може да ни потърси Реновация БГ или на посочения телефон. Разбира се, вие получавате това, което виждате на тестовете. Затова не забравяйте Реновация БГ. Започвам прилагането на тежести от по 1 кг и нека видим докъде може да стигнем. А за още вълнуващи видеа не забравяйте да ни последвате във Facebook страницата ни, TikTok или YouTube. Маслото с добавка издържа цели 8 кг. Това е един уникален резултат. Така че, приятели, маслото авено се свързва прекрасно с добавките на Бардал. За масла, филтри, добавки, Реновация БГ или на посочения телефон.